Въпреки непрекъснатия цикъл, работата в ковашкия завод в Стара Загора днес спря. В 11 часа тежките машини в единствената в България ковашка фабрика за изковки спряха. Работниците напуснаха своите места, за да се присъединят към протеста на колегите си. Шествието поведоха ръководителите на предприятията, които ще търпят най-големи загуби от поскъпването на тока. Ако бъде такова голямо увеличение на тока, ще бъдат намалени нашите заплати, като нямаш пари, ние добре. Не сме съгласни, защото ако се увеличи това нещо, ще има съкращение. Хората преминаха мирно от индустриалната зона до центъра на града и се събраха пред областната администрация. Докато не видиме, че това нещо е разписано ясно като пътна карта, както условно го нарекохме, няма как да се спрем. Протестите продължават на 3 юли.